Аз съм този, който ти не си. Аз съм този, който искаш да си ти. Аз съм този, който в бурята се взира и пришпорва коня без да спира. Аз съм този, който търси и намира. Аз съм този, който може да избира. Аз съм този, който с твоя гняв се храни и умее да превръзва рани. Аз съм този, който броди сам и не се страхува, че си там. Аз съм този, който милост може да раздава, но не може да прости измама. Аз съм ножът, гняв за тебе няма и чинията ти с духи остана. Аз съм пътя, аз съм край, аз наистина съм край.